Въпреки че навън градусите вече са съвсем зимни, днес в Умбао професор Киркович парното не тръгна, защото газовата компания не е възстановила услугата за подаване на газ. Това се случва всяка година в началото на отоплителния сезон, заяви директорът на болницата професор Йовчо Йовчев. За пореден път тази година ставаме свидетели на наличието на договор за доставка на газ във връзка с отоплителния сезон, с преведени авансови средства в размер на 47 000 лева от миналия четвъртък, дата 15, и с невъзстановено газоподаване за отопление на лечебното заведение. Има спор между двете дружества по отношение на лихви, които трябва да бъдат проверени и осчетоводени от двете счетоводства, но тези лихви по предварително подписани споразумения не съществуват в съответните договори, каза още професор Йовчев. До газоразпределителното дружество е изпратено писмо, в което е предложено да бъде възстановено газоподаването, да бъдат огледани в задълженията на болницата за минал период от време и да бъдат включени в този отоплителен сезон, като гаранция, че лечебното заведение ще продължи да си плаща сметките. В рамките на изтеклите години болницата намаля задълженията към Овъргаз. Тя не води до увеличаване на задължения, напротив, води до намаляване на задължения. Така че дружеството Овъргаз не е застрашено от невъзможността да се получи средства. В момента липсата на парно отопление се компенсира с електрически уреди. Газоподаване има само в АГ отделението, което не се намира в централния корпус на болницата. От ръководството на лечебното заведение се надяват максимум до ден да бъде пуснато парното отопление.